И здравейте, зайци, аз съм The Bunny Games и ние ще почнем от канала поредица Survival. Τώρα στα γαράζα αρφώ. Което е мега скучното. Като иде. Айде вземи го мало. Канал ми е нов, това е първото клипче, което ще кача. Надявам се да има и второ. В момента съм с скина в Фенеко, защото снимам в един друг канал GamerDance.bg, който беше първия ми. С двама приятела. Обаче не можем да снимам, защото сме ръчни смяни и постоянно надаскал и затова решихме да си направим тримата отделни канали. За сега само аз и един другия приятел се прави. Обаче явно само аз мога да снимам, тия нещо не могат, така че. Явно няма се правят канали, като хората. И чуть-чуть да го още го събирам. И бацко. Да. Айде, и сега се направя така. Цък, цък. Се направя един крафтинг тейбъл. Така. Цък, цък. Една барабичка. Една кирка. И събирам още дървови. Айде чаята да пуши. Така. Мирай. Просто айде мирай, не мога да оцеля и има, да. Какво ги. Айде бе, лами бе. Не бати кошка. Айде, не трябва да оцеляхме. Айде бе. Да, 2 часа ще бия на кошка. Сикса е. Мамайте просто. По-бързо. И трябва да стига да не смени малко, кой че го направя. След като снимам клипа, защото забравих. Пък не сега получава клип на много. С кокошка. О, браво ми от първия пъти. Но съм добър. Еса. Аз тръгвам на там. Браво ми. Първия път ми тръгвай. Право само топска. И е гъбка. Намеря от някой бъде това. Ще направя една гъдана супа. Врода не може да иде. Ето с компютър толкова ми предсака, ме. Бързо. И бах тъпта игра. Бах. Право. Сега още малко да дърво. И другото съм на какво съм? Въобще на Peaceful. Се пусна на какво се пусна? Нормал. Peaceful 100. Няма да има зомбита. Айде, цък. Толкова дърво ми стига. Тък му се построя пищичка. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Цък. И ако искате да снимам някаква друга игра, кажете. Аз мисля да направя поредица на една игра Seal and Death Today, която е доста скучна, ако играеш сам, но ще да може да снимам с някой друг. Което е нещо като Minecraft, само че и по-реално и има оръжие, всичко. И с мега зомбитата и мина дуат главата лично на мен, за вас не знам. Пак вие знаете, нали, не сте играли. Така. Айде. Това е най-голяма смешна гора, която съм виждал. Накрая ще се пусна на Game Mode, че е полетя набързо. Аре. Ако има някой да ми направи и такова си там. Курица или какво беше там някой го пусти за канала. Защото аз направих една и нищо не стана.
Като те слух се виждаш само моята глава, вместо там на някакви... на Бъгс Бъни, главата и на две зомбита ли го гонят и някакъв газ там го стирате. И затова ми мръзна и го оставях, не спрях се занимавам. Да го правя това, ако има някой и да ми го направиш, и много добре. Така де. И не, това е невъзможната гора. Бах ти барама. Явно има, но прецака неща на 1.6. 4. Прецака ни това не може да има. Умирай, беше, умирай. Да. Но скирката ще умра докато го. Ай, не умряха. Ще обърне. Окей, аз заминавам да търся гора. Ай, това е геройство. Време е да отрепя щитка една овца и да си направи къщика. Умирай. Явно ще отрепя една кошка. Сега направя малко камени глупости. Аз пих само трогане. Их само това наобучили. Това беше много пресакване. Мисля, скелета да има дивни манго. Ми ладно, я утопя в рапс. Стръпта музичка ли също? Не ще. Това го мразя. Окей, сега да изляза. Едното зомби ще му уби. Шет, ще се. Умирай, бе, айде, бе, манга. Умирай, yes. И бах ти удито. Копия. Ще му уби. И да ти копия, ето. Така, пък спре работна маса. Слагаме и си правя на кика. Цък. Спът доста бавно събирам неща. И не знам защо така. Както и да е. Аре, взимай бой. Така. И се трябва да се намеря на място да стоя там. Да направим друга къщичка. Що съм да без. Цък. Айде. Сейчас нямам мини-геймс, обаче нямам сервера. Майнкрафта ми се бъгнал последно нещо и всичките сервери си ги загубих. Тъй, че не ми се търсеше никакъв сервер. Айде, бегай. И затова аз реших да почна поредица с Бо. В стария ми канал GamerGamesBG почнахме една нова поредица. Това беше, где съм, Магаля от Сляни. Което ме кефи доста на мен. Първият епизод е бахти фейла. Ама ще има и още. Да, аре бе, служи. Отвък. Сети са. И окей, иначе слънцето залязва. Вижте какво залез. Цък, и опс. И че не се вижда. Аре. Копай. Аз какво се занимавам? Сега как се правиш лего? Цък. Yes, пора ми е да бест съм, както ви казах. Аре, наспах са. Сега да махне това тъпто, който ме нерви, но ма нерви. И те завърнах. Така. Ей, тук ще ти поредната къщичка на Фенекол. Или на Бъгс Бъни по-точно. Значи, цък.
Vai si nямам стигне ма компа. Значи. Тук това ма нерви. Сега ще го прави да хоя малко на лов. Цък. Аре. Клипчета мой да не качва много често, защото заради това тъподаскал. Ми се струва, че никой не качва. Вече. Не се сърдете, ако не гледате клипчетата въобще. Това стана доста тъпо. Другите не са такива. Би трябва да не са. Де я знам. Сега имам да пиша. Ей, сега като ми се размрънкат, имаш да пишеш и ай. Кой не го мразя, но като иде. И си направя къщика с два входа. Омудена, ще. Сам че събира дърво. Аре пак скучната част. Не, това да почнеш да играеш Майнкрафт, начало да оцеляш е най-тъпто. Пак камо ли коня с кой си говориш там да си лафиш нещо. Това е най-тъпто. И вече събрах дърво най-накрая. Бах ти отипчаш, тук липчи. Окей, аре така. Шегувам се, вече няма горе с може да спа. Или пак може пак ще горе така. И така. И аре го ще е на... Бай, не там ме. И да е нагоре, 1, 2, 3, 4. Опс. И ми аз ще умра. Какво е ги като гъс. 1, 2, 3. Дязнам колко. Сериозно. Ще умра. Бери такова нещо. О, пилета. Сега ще хапна пиленца. И сега ще съм направя. Узнах. И голям съм медиум. Цък. Аре. Shit, не трябва да става така. Аре, иде, дай ми го, И го къде, бах ти на халото за му. Пиу, се каре. Цък. Това ще ме за една китайска къщичка. Може и на къща да не мязате, че... Кой ме интересува? Скоро мен ме интересува, но като иде. Аре, така. Ключето кой знае колко време е станало, пак аз още... Само там. Така ще си издълбая на дупка и това ще е къщата за цялата поредица. Ще чака целия сезон. Много съм умен. Аре, бей! Бярте, ако с нещо няма ми стигне един път да роди. Нямам гъсти. Ще ми стигне ли нещо. Така... Мързел ме да купая. Бей, няма да купая. Да, събирам тъпто дърво. Тъпо. По-тъпо и от даскалото. Не базик даскалото, по-тъпо нещо от него няма. Айде, вземи го не спава работа. Айде, цък. Айде. Трябва да се намеря едно конче рашко, няма никъде тук, не съм видял. Гледай какво с нещо. Рашко ли, Гошо ли, една овца, Руменчо. Каква ще е там, где я знам. Айде, по-бързо бе. Не ще да спима, значи. Нечам соли год за всеки случай. Опс, аре.
цък. И едно надене. Цък, цък, цък. И браво ми, не. Да работна машина, няма. Ще си спретна набързо. Айде сложи го, Ема, че само манера, гледа тако съм нещо прецакано. Какво ще правя? Какво ще правя? Врата. Сък. Нямам стигни дървото за врати, бе. Иба. И още една врата. Ема, то взе, че стигна, бе. Браво. И сяда отида да си направя една ферма. Да, кой се абонираме, мангал? Ще забия един. Пикачу. Бе. Така. Се абонирам аз за него. Той се абонира за мен. Нахална работа. Нахална. Така. Аре, взимай го. Ме гуше. Аре. Така. И ще как канала Gamer Dance. Ето го Gamer Dance, беге. Ето го и да Bunny Games. Това съм аз. И още не съм си направил снимка като хората тече. Какво направя? Оттабонира се. Не. Дядечко също. И канала го направих днеска набързо. И че дори интро нямам все още. Може ще ви дай да слуя там някакво измислено. Пък може и без интро, все пак. Едва ли някой гледа какво е интрото. Заради интрото да ни гледа клипчетата на някой си там. Или пък заради него да я гледам. Пак почна да се чекат. Некам. Спери, бе, айде спери, бе, усра се, бе. Айде. Много прецакано. Оправи се. И, бро. Цък. И... Казвайте на някой друга игра, снимчета с нещо нема кефи вече. Много ми скучна. Защото сам е играл 1 милион пъти. И като така, пак много ми скучна. Много. Знаете колко много. Аре. Иху, бране. Чай загоря остър, що е така. Сък. И тук бяхме. Така, сега какво правя? Сега ще копам. Цък. И где ще направим играта. Цъскаш там, ще я оправя хората другия път. Или пък между епизодите може така малко да е спретна да мяза на къщичка. Защото според мен в момента не мяза. Аре, бахта бял пясък. И да дръпна по още едно, че пясъка ще пани бахта бял. Цък. Да, браво, падай. Ишь, обаче аз ще лягам. Сега ще ма паднат тупин зомбита. Много красивше. Браво. Цък. Аре, аз докато го изкопая ще умра. Тук се ме напълни сърце. Иху, браво ми. Шит. Драма мужчина, тъп пясък. Тъп. Много тъп. И случайно, ако гледате още клипчето за 1000 абоната, ще направя един giveaway и аз не знам на каква игра все още. Но ще е някаква яка, за около 3-4 сега. Може и на Minecraft. И аре бе. Ти, аре бе. И ще има двама победители за giveaway. Те, че се абонирайте за меня. И
ще спечелите там нещо си. Сигурно 100 ще е Minecraft аккаунт. Премиум. И най-накрая. Не още shit. Това са базика сме. Аз пък ще направя и аз се базикам с него. Седи за. Окей, аз ще сложа за мъничко на пауза, за да видя ключето колко минути и така. Чай само да се купая това и ще усвоим на пауза. И да, само на пауза. И върнах се от паузата, ключето и било 20 минути. Снимам още около 5 някъде, може би. И да намеря торчови. Аз пак я замеря торчови, да намеря въглища. Не. Али, се спа. Това ще го поставя за бързанка, да. Те ще копам доста. Yes! И доста рано имаше. И по-скоро още има. Вау! Един диамант, който имаше още повече. И тук ако видите нещо въобще. Цък. Айде гоши. Съм ти твоя по-чук. Айде, сега пак не ми се отхвърля. Айде. Тъпа. Да, съм плавна. Не на нота. Какви да, айде. Аз ще направя вода нас. И тук басен му се чуя доста смешно. Съм забързал, мамата просто. Ай, това беше снимка, което се направих. И беше много по-добре, само се замея. Орязал от всякъде. Ево бъзбъни, които се гадно съм той бяга и гаста, който ще бяга. И да, това е, дай го скай. Що стом ви интересно. Така, цък. И добра ми е, няма точно. Айде, вече излез. И сега кажа, ту е една печка. Изкувам прах цял минут. И е майче. Май се е мангал. Да, така е окей. Сега си направим една печка. Мечка. Цък. Ги се слажеш, типа. Да, барани. И сколко пай, аз съм. Сериозно, аз казах колкото само така съм. Нещо диаманти, не се взема система ексерей, але. Чиста рода. Али. Копай. Цък. Сей ти забрал на тебе. И шит. Ето пък, ще откапа една номера. О, сега гледайте. Гледайте пулка. Това са пъчки, само пъчките. Това е сега кика и съм готов. Цък. Да снимайам. Цък. Ще пани грабна в минута. Аз съм негати не думам. Къде не бъдеш нещо? Не си купай просто. Няма да събера тоскол и починявам само и стрекли, което е много малко. О, това е добре. Не. Сериозно. Ето къде ще се справя за бързо. Тук някъде би трябвало да е. Тече. Аре. И те техники тече. Сега си спирам кипчето. Та между епизодите не знам въобще да правя нещо. Ще си украся сам къщика. И събера в него там един стак. И тук сега просто ще много лава. Що ми мъдърт? Той да трябва. Да, като ми залаги. По-мазно това не е. Цък. И не съм казал, кайте някакви други да снимам, защото сме омръзнал. Защото те играл отдавна и с най-вероятно да снимам. Въобще има ли смисъл да ти един много краса снимания? Тъй че въобще се чуя да решам някакъв рейтинг, като хората, които сте. Освен кой направи един giveaway и ще събера бързо 1000 абоната, но това нищо не е кеф. С гема да сбегнем 117. Снявам 40 с някъде, но поне най-кой сме са подмазвали. Получих това е това правя. Да скопам още малко и я спрям. Липчето. Каре. Копай. Так. Втора част, не знам как ще кажа, защото сигурно другата седмица може би. Али така, сега и съм готов. И до. Чайте за автоматика да го бия. Да си чуя то с мангала, Гошо, циганин такъв.
Evo oni tu gore. Kad skoče? Nije, ajde, kopaj. Da. Mi da ga idu skoro